О, да, това не е шега. Пронизът е стрела, трябва ти храна, ще ти осигуря. Не се прави така, че да останеш без пара. Ще те цапнем с нашата Тесла и получаваш засилка за някоя носилка. На един му дадохме мазилка и му стана лошо. Не мога да го пиша точно, защото е много сложно. Ти какви спомени си създал, като малък въргалял ли си се вкал, който видял ония, дето гледа лошо се е умотал в неговите лъжи. И той ще лежи 100 брой, казал на лошите, че е пил 3 бири, а те са му казали замести ги с гири. За ся нямаш достатъчно от нашите запаси, ние продължаваме на битовете да слагаме украси. Тия зарази няма кой да ги угаси, ще продължаваме да мразим и няма да се плашим. Следващия път спри да копираш, че вече всички нервираш и скоро ще се насираш. Имаш високо летвата да вдигаш, а за пътопин да блок и нещо се насираш. Нещо се насираш. Идвам, няма да се сливам с обстановката. Всичките ги дигам, суча вратата и в човката на сън става майната и на подготовката. Не изоставам на тебе, хвърлям ти топката. Тия гони, тия донеси, всеки наш човек на нас дава ни бонуси. И накрая знайте какво, тех от вас преме пари, докато носи кадим. Мозъците викат, плоскости трошим. Модулирам рими както пластилини, след тия литри главите ни тежки като дини. Нямам настигане дори за 1000 години. За 1000 години. Схемата не ще делим, гроз да си изгрим. Знай, нема да те доближим. Трай, тука не слагам край, песента да продължим. Трябва сипвам рими, сякаш сипвам им кодеин. В чая на изкуството им пикая, на тяхусто им ста. Немаш ли бегла представа? Дрелката е закрепена на сантиметър представа. През приятно ми е, забравих да се представя.